Днес е Благовещение. Днес отбелязваме и Деня на европейските автори. А библиотеката е домакин на премиерата на сборника с разкази Двойката на господин Радмил Георгиев. Освен автора, наш специален гост е госпожа Атанаска Георгиева, която ще представи книгата тази вечер. Аз няма да говоря за техния богат, професионален и творчески път. Всички вие знаете за тяхното място и роля в културния и образователния живот на нашия град. Но като библиотекар, като родител и като техен съгражданин, бих искала да им благодаря. Благодаря ви за безрезервната любов към доброто и качествено слово и литература. Благодаря ви, че предавате на нашето най-голямо богатство, нашето по-добро нас, нашите деца. Бъдете здрави, бъдете все така всеотдайни, бъдете вдъхновени и вдъхновявайте. Благодаря. Искам да ви благодаря от душа, че отделихте от вашето пролетно хубаво време да бъдем заедно в тази вечер и да говорим за дълбоките корени на Добруджа, на Добруджанското, на хората, на всичко това, което трябва да пренесем ние през времето и през поколенията. Това е така моя дом. Обикновено в годината чета по 100 книги и някак ви прочета, ако не ги вземам тук от библиотеката. Те са изключително толерантни, добри, внимателни хора. А и това е наистина онази съкровищница, която ни радва и тук съответно ние ще намерите книгите, за които става дума. Една книга е съдба. Тя е изпитание, трудност. Тя, разбира се, преди всичко желание и стремеж, всичко това, което ти обичаш, за което размишляваш, да го градиш в текстовете, да го пишеш в героите, в съдбите и те да бъдат четени тези разкази. Ще се надявам и на точно вие да бъдете тези вестители, тези посланици, за всички други, които биха желали да могат да се обаждат и да книги да имат и второ и трето издание, което е нормално и закономерно. Книгите са носители на има тази радост, че ние сме хора на Добруджа, на труда, на доброто, на морала, на честта, на достоинството, на една Добруджа, на голямото минало, в което има толкова неща, които трябва да запазим и да съхраним. И аз да ви кажа добре дошли в тази хубава вечер, добра вечер, блага вечер. Вечерта на Драгомил Георгиев и на неговия разказен сборник Двойката. Един друг творчески облик започна Драго да гради пред обществеността на Добрич. Ние го познаваме с неговите 8 предишни книги, като изследовател на българската литература, предавана в гимназиалния курс на обучение, автор на хрестоматии, на учебни помагала. Те му създадаха името на литературове, на литературен критик. А сега първата му, дебютната му книга, разказния сборник Двойката, ще го покаже в една друга светлина. Първо, разбира се, като учител, почвам от заглавието, защото заглавието на една книга е нейната най-силна позиция. Тя носи темата, тази силна позиция на заглавието, тя препраща, преди да сме чели творбата, към нейната идейно-тематична същност. Двойката. Това съществително име Двойката върви от заглавието, преминава през няколко разказа, придобива една многозначност, която може да се разтълкува тогава, когато се прочитат всички разкази. Двойки се пишат в училище, защото, както е казал Драго в един от разказите си, ученик без двойки не е ученик. Но това са първите двойки, които се получават. По-нататък, двойките, които повече тежат, се получават след като стартира силния живот. До времето на средношколската възраст,
двойките изглеждат по различен начин. После самия живот пише тези двойки. Но нещото, което открих в сборника, и надявам се вие като прочетете текстовете, ще го откриете, е, че двойката е градивна за определени хора. Ако си силен духом, ти ще преодолееш и тя ще стане твоята начална скорост. И ще отключи онова, което ти по някакъв начин не си могъл сам да откриеш в себе си. И тази двойка отрезвила те, осветила те и тръгваш напред и нагоре. За разказите. Жанрово ги определяме като разкази. Те си имат сюжетната форма, разгръща се действието, има ги сюжетните обрати, но те са обединени. Обединени са тези разкази. Всеки е проблемно и времево самостоятелен, има своя времеви фон и своята мъничка тема, но отделните теми се вписват в голямата тема на цялата книга. Това е темата за съдбата на човешкото, за съдбата на доброто. И това също ще го прочетете в книгата. Доброто не е даденост и не трябва да бъде даденост. Доброто е създаденост.